Масовото недоволство тази сутрин събра пред офиса на фирмата останалите все още на работа 47 служители. Работниците са на 4-часов работен ден, но дори и при тези условия пари за заплатите им няма вече 6-ти месец. Повечето от тях дойдоха на протеста с идеята да подадат заявление за напускане. Ток да плащам, вода да плащам, наем да плащам, два заема имам от банката, храна, моята не работи никъде. Марияна Конакчиева работи в администрацията на фирмата от 10 години. Жената е взела заплата последно за месец юли. При нас се наложи да си продадем личния автомобил, за да мога зимните месеци да изкараме. 3000 лева не е нов автомобила. Имам 2 студенти. В момента са касай дали ще продължи дъщеря ми. Строителната фирма извършва изграждане и поддръжка на пътища. Един от големите обекти, на които е била ангажирана последно като подизпълнител, е проходът Хаин-Боаз. Обещаните и само от този обект 750 хиляди лева обаче все още не са изплатени. Опреква ми главна агенция пътища. Построили сме 2 нови моста на Хаин-Боаз. Отремонтирали сме от 11 км от 31 км всички мостови съоръжения. Това, че има недоразумение между двете фирми изпълнители и пътната агенция, това не значи, че ние трябва да страдаме. Във връзка с финансовата криза, главният ни възложител държавата няма достатъчно средства да разплати изпълненото строителство. Забавиха се нещата и изпаднахме в тая недобра финансова позиция, в която се намираме в момента. От инспекцията на труда вече са проверявали фирмата и са издали предписание за изплащане на забавените заплати най-късно до края на март. В противен случай изпълнителният директор ще понесе лична глоба. След среща на работниците с управата днес, пари за по една заплата бяха намерени. За BTV новините от Велико Търново, Марияна Трифонова.